аплодисменти за всички, които бяхте на дансинга. Аплодисменти и за най-страхотния оркестър. Уважаеми госпожи и господа, продължаваме с традициите. Няма сватбено тържество, което да мине без даряване. Дарихме вече кумовете, сега е ред да дарим и младото семейство. Много от вас, откакто седнаха по масите, седят и се чудят тия младоженци, кога ще минат да си приберат подаръците. Е, този момент вече дойде. След малко Ивелина и Бисер ще дойдат с мен. Заповядайте. Всички са притаили дъх. Накъде ще тръгнем първо? Аз предлагам посоката да е ето нататък. Масата номер 14. А всички други така добре да си помислят, защото това е едно младо семейство. Те имат нужда от много пожелания, от напътствия, от подаръци и финансови пожелания. Тануя Елин. Приятелско семейство. 100 лева от Тануя Елин. Лели Албена и Чичо Любо. 150. И пожелание за много здраве и живот. Така както сме тръгнали, вече сме и на съседната маса. Илиан и Есмералда. 80 лева и от тях за здравето на младоженците. Следващата маса.
синия и малката наследница. Който е тартера на концертно. Специален поздрав за дядо Беки, който е тартор на цялото мероприятие. Поздрава за тази маса, една бърза девятка за всяки за дядо Беки. Здравейте и на вас! Сега няма място.
Пожелание за здраве и живот, един албум, където да запечатат най-хубавите моменти и история в опите на Ирчан. И отиваме към господина, който ще отрани масата. Той каза, че мога да не върколи, кой ще играе. Парки! Парки! И войначето, съседи! История ме отиве и войначето. И да продължават да се обичат както до сега, пък и да става повече. Свършили масата, имаме още едно семейство. Рушко и Люси. И още 100 лева. Е, сега вече какъв ще е поздрава за масата. Номер 6. Надявам се, че при вас всичко е на 6. Най-шумната маса. Алката на младоженика. 500 лева от Елиана. Какани и батнехат братовчеди на бисер. Триста лева от братовчедите.